Експеримент с истината. Практическо ръководство, за да откриете истината в себе си. Експеримент с истината е курс, който не се придържа към една определена философска система или религия, а обхваща всички религии и философии. Каквото и да правите в момента, седнете и се отпуснете. Дайте си време да направите вашия експеримент с истината. Това е курс в 10 части, вдъхновен от нейна святост Шри Матаджи Нирмала Деви. Покланям се на всички търсачи на истината. Днес ще имаме най-важната част от тази серия – издигането на вашата собствена кундалини. Събуждането на кундалини в човека е разцъфването на семената, които всички велики инкарнации са посели – Кришна, Рама, Исус, Мохамед, Конфуций, Лао Цза, Буда, Джнана Дева, Гуру Нанак и други. Кундалини е силата, която просветлява човечеството и посредством това то се издига на ново еволюционно равнище. Нейна святост Шри Матаджи Нирмала Деви е развила един прост метод, с който кундалини, чрез нейната любов, се събужда спонтанно, леко и без усилие. Желанието на Шри Матаджи е да даде просветлението на всеки един, който го желае, чрез тази майчинска първична сила. Най-лесният начин да издигнете тази величествена майка във вас е просто да поставите вашата дясна ръка на върха на главата си, както прави Шри Матаджи, и да помолите: майко, моля ви, дайте ми просветление. Шри Матаджи нарича този процес Сахаджа йога, спонтанното свързване на нашето внимание с всепроникващата сила на любовта. Сега ще осъществим събуждането на кундалини заедно с Шри Матаджи, която обяснява защо е толкова важно да участвате в този експеримент. Първо, най-важното нещо, което трябва да разберете за вашата собствена кундалини, е, че себереализацията е себепознание. И тази, която ви дава себепознанието, е вашата собствена кундалини. Понеже, когато тя се издига, тя показва какви са проблемите във вашите чакри. И така трябва да разберем, че ако искаме да узнаем истината, трябва да се издигнем малко по-високо от човешкото съзнание. Така че трябва да получите просветлението, второто раждане. Но дори ако някой говори за центровете или чакрите, или пък за шакти, или каквото и да е, това са само приказки. Най-важното нещо е да получите себереализацията. Първото нещо е да бъдете свързани с тази всепроникваща сила. Това е изключително просто и не можете да го постигнете чрез четене, учене или правене на каквото и да било друго. Това не е умствено постижение, а живо събитие. Вие влизате в Царството Божие, което е океанът на радостта. Моля ви, опитайте се да разберете, че аз не съм дошла тук да взема каквото и да било от вас. Аз съм дошла тук
за да ви дам това, което е ваше. Простете на себе си и простете на другите. И не се чувствайте виновни. Моля, седнете с изправен гръб, отпуснато, с кръстосани крака на пода, ако ви е удобно, или ако предпочитате да седите на стол, поставете краката си на известно разстояние един от друг, стъпили плътно на пода, без обувки. Поставете ръцете си на скута с разтворени нагоре длани. Ще трябва да повторите следното упражнение 2 пъти. Първия път шриматаджи ще ви покаже какво да правите. Поставите дясната ръка, където тя показва, така че да можете да го направите втория път с затворени очи, защото упражнението е най-ефикасно, когато очите са затворени. Моля, поставете лявата ръка към мен така, с което показвате желанието си да получите вашата себереализация. Разтворете я изцяло. А сега ще трябва да използваме дясната ръка, за да подхранваме нашите центрове, но ще работим само върху лявата страна. Първо ще ви покажем как да го направите и после ще трябва да затворите очи и тогава ще се осъществи събуждането на кундалини. Най-напред ще поставим лявата ръка към мен, ето така, а дясната ръка на сърцето. Тук обитава духът. След това ще преместим ръката отляво в горната част на стомаха и ще притиснем добре. Това е центърът на нашето себевладеене. Сега ще свалим ръката в долната част на стомаха и ще натиснем добре. Това е центърът на чистото познание. То се проявява във вашата централна нервна система. Сега върнете дясната ръка на горната част на стомаха и натиснете добре, а после на сърцето. Сега ще поставим дясната ръка на ъгъла между врата и рамото, колкото можем по-назад. И ще обърнем главата си надясно. Този център блокира, когато имате чувство за вина. А сега поставете дясната ръка на челото напряко, наведете главата напред и притеснете от двете страни. Моля, помнете, че това е центърът, в който прощаваме на всички изобщо. Сега преместете дясната ръка на задната част на главата и леко наведете глава, колкото можете по-назад. И тук, за ваше собствено удовлетворение, без да броите своите грешки и така наречени грехове, трябва да помолите за прошка Божествената сила. Изпънете хубаво дланта и поставете центъра й върху коста на фонтанелата, която е била мека, когато сте били деца.
Това е много важно. Приведете главата напред. Изпънете пръстите колкото можете назад, така че да има много добър натиск върху кожата на главата. Наведете хубаво глава, натиснете добре и изпънете пръстите назад. Сега трябва да движите кожата на главата бавно, кожата не ръката, бавно 7 пъти по часовниковата стрелка. Това е всичко, което трябва да направим. Сега моля, затворете очи. Тези, които седят на стол, нека краката ви да бъдат на разстояние един от друг. Сега моля, поставете вашата лява ръка към мен на скута. А дясната ръка на сърцето. Затворете очи и не ги отваряйте, докато не ви кажа. Тук трябва да ми зададете един много основен въпрос. Можете да ме наричате Шриматаджи или майко. Задайте въпроса 3 пъти. Майко, аз духът ли съм? Ако сте духът, вие сте свой собствен господар, гуру, водач. Сега свалете ръката в горната част на стомаха отляво и натиснете добре. Тук трябва да зададете друг въпрос. Майко, аз свой собствен господар ли съм? Три пъти. Вече ви казах, че не мога да оказвам върху вас насилие и че уважавам вашата свобода. Така че не мога да ви дам себереализация на сила. И така, сега поставете ръката си по-долу, в долната част на стомаха и натиснете добре. Тук не мога да ви дам на сила чистото познание. Затова моля, помолете 7 пъти. Майко, моля ви, дайте ми чистото познание.
Кажете го 6 пъти, понеже този център има 6 венцелищчета. Веднага, щом помолите за чистото познание, кундалини започва да се издига нагоре. Затова трябва да подхранваме по-горните центрове с нашата себеувереност. Повдигнете дясната ръка на горната част на стомаха отляво и натиснете добре. Тук, с пълна увереност, кажете, моля, 10 пъти: Майко, аз съм свой собствен господар. Вече съм ви казала, че най-голямата истина за вас е, че вие не сте това тяло, не сте този ум. Не сте тези емоции, не сте тези обусловености и не сте това его. А сте чистият дух. И така сега вдигнете дясната ръка на сърцето. И тук трябва да кажете с пълна увереност 12 пъти: Майко, аз съм духът. Божествената сила е изворът на познанието. Тя е изворът на радостта и океанът на блаженството. Тя е океанът на любовта и състраданието. Но преди всичко, тя е океанът на прошката. И каквито и грешки да сте допуснали, те могат да бъдат напълно разтворени от тази велика сила на прошката. А сега вдигнете дясната ръка на ъгъла на врата и рамото. Поставете я колкото можете по-назад. Извийте главата си надясно. Тук трябва да кажете с пълна увереност 16 пъти: Моля ви, вярвайте това, което ви казвам. 16 пъти: Майко, аз нямам никаква вина. Вече съм ви казвала, че дали ще простите или не,
това нищо не правите. Но ако не простите, попадате в клопка. Мит е, че не може да се прости. Поставете дясната ръка на челото напряко, приведете глава и притиснете от двете страни. Тук кажете с пълна увереност: Майко, аз прощавам на всички. От сърце, без значение колко пъти. Поставете сега дясната ръка отзад на главата и облегнете главата на нея колкото можете по-назад. Тук за ваше удовлетворение и без да се чувствате виновни, без да броите своите грешки, трябва да кажете: О, Божествена сила, ако съм направил грешки, моля те, прости ми. Кажете го също така от сърце, без значение колко пъти. Сега изпънете напълно дланта и поставете центъра на дланта на върха на главата на коста на фонтанелата, която е била мека, когато сте били малки. Притиснете здраво кожата на главата, като изпъвате назад пръстите. И приведете главата колкото можете повече. И тук отново аз не мога да престъпя вашата свобода и да ви дам на сила себереализация. Движете дясната ръка, натискайки силно върху кожата на главата, така че да движите кожата на главата. Бавно по часовниковата стрелка 7 пъти, казвайки: Майко, моля ви, дайте ми моята себереализация. Изпънете пръстите, натискайте добре. А сега свалете ръцете и отворете очи. Насочете дясната ръка към мен, така. Приведете глава
И поставете лявата ръка над главата, за да видите дали чувствате хладен полъх, който излиза оттам. Не я дръжте върху главата, а на разстояние. Понякога се усеща на доста голямо разстояние, а понякога се чувства топлина. Това няма значение. Please put your left hand towards me. Сега моля, поставете лявата ръка към мен, And the right hand. а с дясната, като отново приведете глава, проверете дали излиза хладен полъх от главата. Дори да е топъл, няма значение. Вижте дали от коста на фонтанелата излиза хладен полъх. Сега пак поставете дясната ръка към мен, приведете глава и проверете дали от главата ви излиза хладен полъх. Проверете с лявата ръка. Сега вдигнете двете ръце. Насочете ги нагоре, към небето. Също и главата. И задайте един от следните въпроси 3 пъти. Майко, това хладният полъх на Светия Дух ли е? Майко, това всепроникващата сила на божествената любов ли е? Майко, това Парам Чайтания ли е? Задайте един от тези въпроси 3 пъти. Не се съмнявайте, че чувствате хладния полъх. Да не е климатична инсталация, как е възможно така изведнъж? Сега моля, свалете ръцете. Насочете ги към мен така. Put both the hands towards me like this. And don't think you can do it. Не мислете, можете да го направите. Of thoughtless awareness. Така постигате състоянието на съзнание без мисли. Ако чувствате този хладен полъх, вие сте в съзнание без мисли, радостни, удовлетворени, без желания, наистина свободни и осъзнавате красотата на вашето собствено себе. Елате пак, за да се научите как да общувате с вашето тяло и душа в нашето следващо издание на Експеримент с истината.